футболна лига отложи 21 май. Отборите ФК Севлиево и ФК Спортист 2009 Скопие. Матчът ще бъде ръководен от съдийска бригада и състав главен съдия Антонов, асистент съдия номер 1 Кристиян Мерция, град София, асистент съдия Йован Гошев, град Благоевград, четвърти съдия Владимир Кирилов, град Плевен, БФС делегат Любен Иванов, град Плевен, съдийски наблюдател Атанас Бозев, град Пловдив. Футболен клуб Севлиево. Номер 1 Геннадий Ганчев, вратар. Седми номер 9 Михалев. Пети номер Петко Ганев. 55 номер Михаил Ников, капитан. Номер 3 Михаил Цонев. 6 номер Христофор Караесин. 16 номер Николай Янков. 23 номер Мартин Панев. 45 номер Стилиян Макавеев. 24 номер Преслав Антонов. 11 номер Айдук. 12 номер Ахмед Вратар. 76 номер 33 номер Томислав Донков. 83 номер Иван Тренер. 93 номер Спортист 2009 Скопие. 88 първи номер Николай Значинов, вратар. 19 номер Марио Балуков. 99 номер Христо Кучис. 21 номер Кристиян Сачев. 22 номер Андриан Тодоров. 23 номер Жозе да Силва Нето. 20 номер Павел Иванов. 16 номер Спас Георгиев, капитан. 9 номер Васил Димитров. 17 номер Томас Добрев. Резерви 33 номер Юлиан Лесков, вратар. 7 номер Александър Божилов. 18 номер Владимир Гогов. 87 номер Ивелин Георгиев. 73 номер Кирил Монтейро. 6 номер Йоан Велинов. 15 номер Кристиян Антонасов. 8 номер Кристиян Иванов.